Как е личното ти име? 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 Личното ми име е Даниел. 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 Как е фамилията ти? Как е фамилията ти? Как е фамилията ти? Как е фамилията ти? Фамилията ми е Потър. Фамилията ми е Потър. Фамилията ми е Потър. Фамилията ми е Потър. Можеш ли да го кажеш буква по буква? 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 Как си? Как си? Как си? Как си? А ти? А ти? А ти? А ти? Ще се видим скоро. Ще се видим скоро. Ще се видим скоро. Ще се видим скоро. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Довиждане. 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 Довиждане.